pourquoi, pour une position d'on n'y a pas d'accès. Notre situation, c'est une unité, une couette. Протестите на тютюнопроизводителите от Гоце Делчевско ще продължат. Това заяви в предаването неделя 150 кметът на Сатов Чербен Мименов, който е и председател на Съюза на производителите на ориенталски тютюни. Протестите са заради ниските цени на тютюна и забавената кампания по изкупуването му. Протестите няма да спрат, независимо от трудността на хората. Даже и желанието ми да пътуват и до София, предвид на това, че към момента не разполагат с никакви средства, са в затруднение, но регионалните протести ще продължат. Днес представители на Съюза на кинопроизводителите решаваме в понеделник какви действия да предприемем.